Аз правя клип, ти справи снимки. Друг чака ли? Чакаме ли да не чакаме? Аз Мирослава. Това не сте кръстници. Благословен е нашия Бог всякога, сега, винаги и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство и да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщни ни хляб дай ни днес и прости ни дълговете, както прощаваме на длъжниците си, и не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Господи Боже на истината, от Твое име и от името на Твоя Син и Свети Дух, възлагам ръката си върху Божия раб Любомир, Галина и Мирослава. Запиши ги в книгата на живота, дай им да станат нова твар и да пребегнат до светото Ти име и да се запазят под заслона на крилете Ти. Отстрани от тях старата заблуда, изпълни ги с вяра, надежда и любов да познаят, че Ти едничък си Бог истинен и единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух. Дай им да постъпват по всички Твои заповеди и да пазят угодното на Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши ги в книгата на живота и ги съедини с своето наследие. Милостиво погледни към рабите си, потърси ги, издири ги и прогони от тях всякакво зло. Вечният владико Господи, който си сътворил човека по свой образ и подобие и си му дал възможност за живот вечен, после като отпаднал от греха, си го въчелоучил чрез Твоя Христос, спасението на света. Сам прояви в небесното си царство и това Твое създание и тези, които са застанали тук, да ги избавиш от робството на врага. Отвори очите на ума им, да сияе в тях просветата на Евангелието. Превържи към живота им светли ангели, които да ги избавят от всякакво зло. Прогони от тях всеки зъл и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Прогони от тях всеки зъл и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Прогони от тях всеки зъл и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Всичките се обърнете в посока към изхода на това. Вие се обърнете на запад, там, където символично обитава скалата. Врагът на човешкото спасение. И на тримата, които ще представяме и които представям, ще задам въпроса. Отричате ли се от сатаната, от всичките ми демони, власт и служение? Никога не трябва да се каже отречете ли се? Върнете се. Съчетавате ли се с Христос? Съчетахте ли се с Христос? Съчетахте. Вярвате ли в Него? Вярвам в Него като Цар и Бог. Това, което ще ви дам да прочетете, нека един от тримата да го прочете, не е нужда от тримата.
вярва православният човек и християнин? Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан. И възкръсна в третия ден според Писанията. И възлезе на небесата и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа животворящият, който Отца изхожда, ще му се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В едната света съборна и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Бога, нека всички да се помолим милостивия Бог да изпрати своето благословение. С мира на Господа да се помолим, за мира свише и спасението на нашите души, на Господа да се помолим, за да дойде върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица, да се помолим, за да бъде тя лечителна за душите и телата на тия, които сега се кръщават, да се помолим. Сам ти, човеколюбиви царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам ти, човеколюбиви царю, и сега дойди и освети тази вода. Сам ти, човеколюбиви царю, и сега дойди и освети тази вода. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички Божии сили. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички Божии сили. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички Божии сили. Молим Те, Господи, изпрати върху тая вода своето небесно благословение. Защити, съхрани и спаси Твоите раби. И нека да отстъпят всички въздушни и смъртни признаци, да не се укрие демон, нито зъл дух, който причинява потъмнение на мислите и объркване на ума. Но Ти, Владико, направи тази вода да бъде за изкупление, за освещение, очистване, разслабване на окови, прощаване на прегрешения, просвета на душата, баня за възраждане, обнова на духа, дарба на осиновение, защото Ти се рекал: умийте се и ще бъдете чисти, махнете злените от душите си. Владико Господи Боже, сам благослови този еврей и го насити със своите Господи. С действието на Светия Дух да бъде покаяне за евреи, оръжие на правда, обмола, отражение на всички злини на всички благословен е всеки човек, който идва в светлото. Помага се. Да се вязе в правата радост, спасение, живот вечен, за да слуша вярата. Твоите ръце не са полиха и лъжда. И за да ходи в пътищата на Божия Христос. Помага се Боже. Да слуша вярата и да ходи в пътищата на Божията заповед. Амин. Помазва се Божията рабиня Мирослава с Елия за здраве, спасение, за да слуша вярата
за да ходим в пътищата. Амин. Амин. На Господа да се помолим. Ето си, тези свещени Господи. Хайде да ги ръцете така по трепот. Свещава се Божия раб Драгомир в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Минете назад. Мирото. Загърни го така на ръка. Кръщава се Божията рабиня Галина в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Мирослава. Плътно. Кръщава се Божията рабиня Мирослава в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Печат дара Духа Святаго. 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 Амин. Постригва се Божия раб Драгомир в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Така. Сега тук. Печат дара Духа Святаго. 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 Амин. Постригва се Божията рабиня Галина в името на Отца. И Сина. Амин. И Светия Дух. Хайде сега. Към Мирослава. Печат дара Духа Святаго. Печат дара Духа Святаго. Печат дара. Печат дара. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. Постригва се Мирослава в името на Отца. Амин. И Сина. И Светия Дух. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Така, тримата кръстници сега да дадат свещите на тези, които са кръстени. Вече да дойдат тук, ще се умиеме ръцете.
Елате и трябва. Заставате от тая страна. Вие сте от този миг духовни настойници и на тримата. Духовни настойници. Това, което ще изпея, дайте им. Ще се движите както сте, добре, както сте по тройки да се хванете за ръце, двете тройки, и ще се движите срещу мен. Това, което ще изпея в превод са думи на великия апостол Павел. Всички, които в Христа се кръстят, в Христа се и облякат. Това са негови думи, негови слова на църковно-славянска звуча. Елици, во Христа кръстихте ся, во Христа облекохте ся. Оправдан си, просветен си, умит си, миропомазан си с духа и с името на нашия Господ Исус Христос. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се уми, ти се миропомазан, ти се освети. В името на Отца и Сина и Святия. Оправдана си, просветена си, умита си с духа и с името на нашия Бог Исус Христос. Амин. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се уми, ти се миропомаза, ти се освети. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Оправдана си, просветена си, умита си, миропомазана си с духа и с името на нашия Господ Исус Христос. Амин. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се уми, ти се миропомаза, ти се освети. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Премъдрост, нека да станем прави и с внимание да изслушаме Светото Евангелие. Ще се четири Светото Евангелие според Светия и апостола Кардинал. В това време 11-те ученици отидоха в Галилея на планината, където и бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се. Някой се усъди. И като се приближи Исус, заговори и им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй, идете да учете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и ги учите на всичко, което съм ви заповядал. Ето аз съм с вас през всичките до свършека на света. Амин. Помилуй, Боже, твоя велика милост, моля те се чуй и помилуй.
искам да ви честитя светото кръщение и да ви кажа, че за вас този ден е най-важният в очите на Бога. Защото е ден на раждане, но на раждане отгоре, от вода и дух. Това раждане е свише. Не знам дали знаете за тази привилегия, че от момента, в който всеки човек се кръсти, всички негови грехове назад се прощават. Каквото и да е сторил, каквото и да е извършил, в който и момент от живота си до сега. Се прощава всичко. Така че пред Бог вие стоите като новородени. Моят съвет е наистина да влезете в тази привилегия, да се замислите наистина за това, което Бог е решил и което е определил като велика милост за хората. Невъзможното за човеците е възможно за Бога. Онова, което те не могат да определят, за Бог е проява на милост, на величие. Затова добре е всеки един, който се прибере във вас, да си даде равносметка за живота си до сега. Това, което е обичал, това, което е търсил, това, което е мразил, онова, което е пропуснал, да моли наистина Бог да му прости, а той наистина му е простил, но да има и желание от него. И най-вече да прости на всички, каквото и да са ви направили, където и да са сторили, както и да са го извършили. Сте длъжни да простите, както той ви прощава на вас. Да бъдеш християнин означава да бъдеш светъл човек. Да бъдеш човек, който тръгва по пътищата на светлината, а не се занимава с неща, които са лукави в неговите очи. Това е завета на Христос. Той не иска от всички нас да ставаме свещеници или монаси, както мнозина си мислят. Но той иска да има място в сърцето на човек. Да има олтар и там човек да влиза и да се моли. В своята вътрешна стаичка, както казва на едно място на Евангелието. Затова, наистина, вие се опитайте да бъдете от тук нататък едни светли хора, едни достойни хора. Много са християните, които са кръстени в нашето общество. Но са малко уния, които заслужават да бъдат наречени християни. А това означава да имаш Христовия дух, да имаш милост, да излъчваш любов, да бъдеш благороден. И всички тия неща, които небето изисква. Аз ви пожелавам наистина в този ден Христос Спасител да ви закриля във всички останали дни, които предстоят във вашия живот. Вие имате ангели-пазители, които са отдясно и които нашепват на вашата съвест. Но имате и свои кръстници, които носят свята и велика отговорност. И пред Бога ще отговарят именно за вашето развитие и за всичко ваше. Бъдете милостиви, бъдете състрадателни, бъдете търпеливи и във всичко наистина ще получите благата, които ви обещал нашия Бог и Спасител Иисус Христос. Вашите свещички може да си го вземете в къща, да си ги пазите на големи празници. Кръстниците да си ги оставят там на Божията майка, да избира. Но картинките ги махнете. Те да се... Не се отрежат. Ако смятате, че забравяте, няма да ги палите, оставете ги да избират. Ще се да изгаси. Ето, белите платове са ги отбранете. Значи 3 дни ще спите на тях. След като миналото дни изплаквате с студена вода, вода ще си спите на цветя. Значи на букука нищо не се прави. Тези неща са ги пазят от спомня приятели. Стой, не си вземи спри. Няма, не може кръстницата си да става.
Ето тук ви са иконките и това кръстче, което е. Не знам кои за кого е. Вие си ги знаете, те са осветени. Няма да ги бъдете. Еми не знам кой ги е, да. Да, благодаря. Това е от левието. Това е по-левно. Какво трябва да взема? Драго, много е красиво. Кое на кого е? Сега ще махна това, си го свежа. Няма проблем. Иконата взехте ли си? Всичко ли прибрали? Може да спреш сега долу. Месец ми го взе, после му вадиш. Трябва. Мост и лао. Свети Георги може да снимаш. Да, да харесвам. Да си го снимам и аз. Трябва да е нещо такова. Ева, къде се прави? Сега ще ви дам ще ако знаеш, да вземат това. Галина, ти твоята икона? Свети Георги. Аз за кой снимам? Не си замалихме, не и си взехме.